Вторият ден от нашите приключения около Карлуково и Реселец ни отвежда до няколко интересни места. Решихме да минем по вече бившият път между Карлуково и Реселец. Вече се е превърнал в черен път, който върви между изсечените скали. Все още са останали колоните от старата ЖП инфраструктура. По самият път се отбиваме до скален манастир Свети Никола Глигора. Караме по чакърлест път около 2 км, достигайки портите на манастира, които преграждат живописна скална клисура. Ние имахме късмета да са отворени вратите и продължихме напред. След около 2 км стигнахме до самият манастир, където е по-широко, можете да паркирате своите автомобили и да се качите до него да го разгледате. Преди манастирът е бил недостъпен, но сега вече има изградено стълбище, където с удоволствие се качихме нагоре. Ясно си личат стенописите, които са датирани от 14 и 18 век, въпреки постмодерните надписи. От тук се разкрива и друго интересно място, на което може да се бивакува – на отсрещният бряг на река Искър. Продължихме нашето приключение по черния път, като трябваше да излезем на Реселец. С приближаването ни до Реселец пътя ставаше все по-предизвикателен. Кални коловози, камъни и накрая пропаднал път. Искаше се вече повече умение и да сме по-внимателни. Играхме и една игра. Като видим изхвърлен буклук, събирахме го отзад в легена. По-късно в селото местните ни се отблагодариха с цяла торба с кайсии. Карлуковския пролом е един от най-големите карстови райони в България. За много хора той е своеобразно училище по спелеология. Земята тук е надупчена като швейцарско сирене и не е трудно да се открият пещери. Има ги във всякакви видове, почти като в присиренето. Отвесни, хоризонтални, просторни, тесни, в сход от 30 до 40 см до над 50 метра. Също така има и множество скални образования, като например камарата край Каменно поле, за която ще ви разкажем може би по-късно. Харесало видеото? Дайте един палец нагоре, споделете, ще се радваме да бъдете заедно с нас и в другите ни приключения.